Тогава стискам в юмрука си малко стопче. Така всичко се решава по най-безболезнен начин. Това е престъпление. Ще го имам предвид. Да поднесе своя материал. Представям си колко ти е неприятно. Бях много малък, гледах филм за Африка. Още тогава се запалях аз по трафика. Графика стана тварен тогава насам. Спомням си за първи път, когато чух за ми този грам. Само на 15 ченгел ми вика признай си. Адвоката по телефоната, абе момче 30. Въпрос на принцип, никого не накиснах, но от друга страна и на безсилно не увиснах. Излязох за 2 часа, чист без досие, а след още 2 вече носих бяло кадифе. От среща на среща, братка след братка, човека от среща разбра, че момчето ги чатка. Малък дявол, на който му е ясна и прясна. Такъв бях аз, ръцъквах със скорост бясна. Прекрасна стока може би от други континенти. Малки ленти, биещи уж големите конкуренти. Отделях малко време и за путки при вечер. Иначе в ролята диспетчер от сутрин до вечер. Погълнат от това, което правех най-добре. Снабдявах всеки го от приятел до врагове. Важното е кинтата да вали, момчетата не спали. Май пак са напреде с чували. В малката спретната къща, как бавно и сигурно суровината в пико се превръща, обгръща. Да бе, точно Русеград. Един ще стане по-беден, друг ще стане по-богат. И това е шибан ад, в който всеки ден живея. Какво друго би остава, освен да си попея. В малката спретната къща, как бавно и сигурно суровината в пико се превръща, обгръща. Да бе, точно Русеград. Един ще стане по-беден, друг ще стане по-богат. И това е шибан ад, в който всеки ден живея. Какво друго ми остава от сърце да си попея.